Знаеш ли, че можеш да загубиш хиляди левове, само защото няма една клауза предвидена в договора за депозит? Депозитният договор не е просто формалност. Това е договор, който трябва да защити парите ти платени като депозит. Ето какво е задължително да съдържа депозитния договор. Кой дава и кой получава с имена и точен размер на сумите. Както и това, кой ще съхранява депозита, брокера или продавач на имота. Срок на сключване на предварителния договор. Ясна цел. Резервация на имота. И най-важното, клауза, в която да е уточнено в какви случаи се връщат парите. В случай, че не се постигне съгласие, клаузата на предварителния договор. В случай, че продавачът се откаже. Както и в случай, че срокът предвиден за сключване на договора изтече и такъв не е изключен. Без вие да имате вина за това, естествено. Ако това не е написано, може да изгубиш цялата сума. Имам клиент, който загуби 5000 евро, защото в договора за депозит не се казваше какво става в случай, че има разногласие. Затова преди да дадеш депозит, се консултирай с опитен адвокат. Напиши депозит в коментарите и ще получиш кратък гид за това какво задължително трябва да фигурира в един договор за депозит.